В последните дни въпроса с приемането на така наречената Истанбулска конвенция стана тема номер едно в страната. Проблема с текстовете от конвенцията обаче не е от вчера. Позицията на партия така по спорните теми за отричането на родения биологичен пол е категорична. Народният представител от атака Николай Александров е поставил два парламентарни въпроса по темата с конвенцията на министърът на правосъдието Цецка Цачева, както и на външният министър Екатерина Захарева още на 26 октомври 2017 година. В питането си до министър Цескацачев Александров изразява своето безпокойство относно понятието социален пол. Проблем се явява и дефиницията на пола, която е дадена, цитирам, социално конструираните роли, поведения, действия и атрибути, което дадено общество смята за отговарящи на жените и мъжете. При така дадената дефиниция на пол, и ако конвенцията бъде приятна от Народното събрание, мигновено това трябва да означава отричане на вродения биологичен пол и ще се въведе съществуването на социален пол, така нареченият джендър. В тази връзка Александров пита дали въвеждането на такава норма може да бъде последователно от законодателните промени за признаването на невродени биологични полове, което изисква пряка промяна в Конституцията. В своят отговор министърът на правосъдието Цецка Цачева дава становище, че не се налага пряка промяна на Конституцията по въпроса, даваща дефиницията за брак, като по този начин може да се регламентират еднополовите бракове в България. Освен това се предвижда в член 2 или не е първа и член 3 точка 2, както и в член 9 от Закона за защита на домашното насилие от думите фактическо съпружеско съжителство да отпадне съпружеско. По същество от отговор на Цачева се явява още един проблем. В България брак може да бъде сключен между мъж и жена, което фактически означава съпружеско съжителство. В такъв случай всяко съжителство между еднополови ще бъде легитимирано от въпросната конвенция. Същият въпрос е отправен и към министърът на външните работи Екатерина Захарева, като нейният отговор се стои изцяло от препратки към конвенцията. На последно място се посочва, че целите и предмета на конвенцията не налагат промяна на член 46, алинея 1 от Конституцията на Република България, уреждащ института на брака.